Одиси сега следва среща с Алф, само че не герой от планетата Мелмак, а Алф от Димитровград. За разлика от извънземния филмов образ, този Алф не говори и е изработен от вълна. Димитър Иванов ще ни срещна със създателя. Здравей, Митко! Да, освен Мелмак, оказва се, Алф има още едно родно място и то е много близо до студията на Сабодисе. То се намира в Димитровград. А тук всъщност се раждат вече няколко броя Алф, които обаче вече са и зад граница. Катя е създателя на Алф. Това бъдеща да. Алф ли? Да, това е първо заготовката. В момента ви показвам как подготвям основата и вече отгоре ще градим образ на Алф. С помощта на вълна и специални игли изпод пръстите на Катя се ражда изключително реалистичен образ на любимия герой на поколения по света. Всичко започва преди 3 години. Съвсем случайно пак по интернет се свърза едно момче с желанието да направи малко, дали ще мога. И аз реших, що пък да не. Нали ще го пробваме, Алфчо. И направих първия. Първия предизвика голям интерес. И оттам се почна една вълна с алфове. Колко са вече? 6? 6, да. Да, ми сме израснали с Алфчо. Той ми беше любимото момче. Коя година да е било? 90-те години? В началото си очаквахме търпение. Тогава нямаше много телевизии и си очаквахме с нетърпение излъчването. Катя е занаятчия. От 10 години работи предимно с вълна. Техниката е сухопластене на вълна или иглонабиване се нарича. Работи с едни специални игли, имат едни зъбчета, самите зъбчета оплитат нишката или косма на вълната. И по този начин, така с боцкане, се спластява, така нареченото сухопластение това е. За да се получи реалистичният образ на Алф е нужно много време. Ето си пробвам очите, обаче сега тук в средата също има изпъкнала част, която е между очите. Тук в момента на мен ми е меко, значи иска още работа, значи трябва да добавя още, пак да буда. И така. И, като и така казах, един месец. Един месец. Главата е с вълна, тялото е с плат. Аз си правя изцяло с тело, скелета, с всъщност, дърво. Тялото има да. Метална конструкция. Да, да. Има конструкция, пръсти, ръци, краката са... Тялото е с дърво, слагам допълнително за по-здраво. Фигурите на Алф се ползват предимно за декори. Не са подходящи за игра, защото са тежки. Горе-долу и така. Сега обаче тук в момента още на нищо не прилича. Тук ще трябва да добавя обем. Това е само основата да градя върху нея. И това нещо всичко става на ръка. Трябва да има обем. Почва с допълнителна работа. Пак се взима вълна. В ателието на Катя, заедно с Алф, както и в сериала, съжителства истинска котка. Но и няколко направени от нея, които са трудно различими от живите. Катя се е специализирала именно в изработката на макети на животни и иска да запази традицията на пластенето на вълна. Макар че на моменти е трудно, защото той няма точно, сега ако имам поръчки е добре дошло, обаче ако нямам, нямам. И аз си продължавам да се работя, не съм спирала, продължавам за изложение да се подготвям. И много е такова малко, набиваме се разходи. Но интерес има, доказват го и непрекъснатите нови поръчки за Алф. Всичко го отдавам точно на тази носталгия, която на времето ние сме израснали с него, оттам явно идва целият интерес, но ние, той самия герой си е забавен. И я чувствам, че се остане вечен. За Сабодисе от Димитровград, Димитър Иванов.